Здравейте, скъпи гости! Добре дошли на нашия празник на здравето! Казват, че здравето е най-голямото богатство. Затова и нашия празник е посветен на нея. It's
Rozbudzimy, to i na mikrofon, o szale, o
всички по-далеч от мене. Бягайте самички, че ще се запея. Браво! Да се полюлея, розяно се от нея. И силите само да стигат за сън. Първа патриотли фуцити! Ура! Въоръжени до ушите! Всички микроби подплашени бягат, щом ги открие във вражески лагер. Всички болешки, явни и скрити, леки и тежки, ще са сърдити. Нашата армия тайна незрима пази детето от болести зли. Сега ще потренираме, сега ще поспортуваме. Ние сме един отбор, макропати и фуцити. Ние правим силен двор, без бацили и бандити. Ще ги изловим за шанс, надалеч ще ви прогоним. Няма яда заради вас, повече сълзи да родим. Отчекани и радост, няма спомен да остане. Нашия закон е прост, само Яна да е здрава. Микроби назад, че ни идва до гуша. Не, наши хотели митата курша. Хотели, това е момиче Яна. Превива се пъшка, а беше за смяна. И всички биди са от вас хулигани. Ами, хулигани, сама ни покани. Не ми е ръцете, не ми е плодовете. Милиони сме ние, не дейте и власти. Изчезвайте вие, а Яна е наша. Дори да сте 100 по 1005, не знаете
малко. Ей, това ми се случи миналият вторник. Нищо никакво, нищо на пръв поглед. Но на втори истинска война. Истинска война. За това ви разказваме тази история. Защото микробите дебнат. И утре да не вземе някой яко забравянко да ви забрави да измие ръцете. Да забрави да измие плодовете. Защото знам, че и ти там обичаш да тичаш по зорния ден, позначе го дума и познати къде. Обичаш да пееш от зона мъчиш, ама не забравяй какъв да си. Ама не забравяй какъв да си. Мили приятели, нека здравето да бъде най-добрият ни другар и никога да не ни напуска. В този хубав час разделяме се ние с вас. Утре слънцето с усмивка посрещнете и за болестите не мислете. Благодаря ви от сърце, деца. Бъдете винаги чисти, умити плодовете само и ръцете винаги измили със сапуела. Това беше нашия мюзикъл. Намирате ли сръчка да ви снимава?